председател, уважаеми господин министър, по време на организирана от мен приемна в качеството ми на народен представител от този многомандатен избирателен регион Бургас, до мен постъпи подписка от 1000 жители на селата Топчийско, Мрежичко, Припек, Подгорец, Заимчево и други от община Руен. Във връзка с отдадена концесия на държавен дивечовъден участък Дъбрава, възниква конфликт между концесионера на дивечовъден участък Дъбрава и жителите на гореспоменатите населени места. В тази връзка моите въпроси към вас са следните. Община Руен подписала ли е договор за концесия на държавен дивечовъден участък държава, ако и не, от кого е подписана? Каква е площта на землището, определена с концесионния договор и по какъв начин жителите на гореспоменатите населени места могат да се ориентират къде са границите на концесионираното ловно поле? На какво основание е поставена бариерата на горски път в местността Гермето и защо гражданите са лишени от достъп до гората, забранена шипки, гъби и други горски плодове? И четвърто, имат ли право горските надзиратели и ловни стражари без прокурорско разрешение да влизат в частните дворове на гражданите? Благодаря ви. Заповядайте, господин министър, за отговор на въпроса, който ви беше поставен. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Мустафа, на вашия първи въпрос дали община Руен е подписала договор за концесия на държавния дивечовъден участък Дъбрава, вече ви предоставих отговор по време на заседанието на парламентарния контрол на 11 февруари тази година, а именно, че съгласно изискванията на член 36, алинея 1 от Закона за лова и опазване на дивеча, директорът на съответното държавно предприятие сключва договор за стопанисване и ползване на дивеча в дивечовъдния участък с лицето, спечелило конкурс. В конкретния случай договор за предоставяне стопанисването и ползването на дивеча в дивечовъден участък Дъбрава е сключен между Държавното горско стопанство Айтос и фирма Кондор ЕООД. Дивечовъден участък Дъбрава е обособен с заповед от 17 април 2009 година на председателя на Държавната агенция по горите, като границите му са определени на базата на заповед на министъра на земеделието и горите от 16 юли 2001 година. Площта на дивечовъден участък Дъбрава е 5041 хектара, от които 4811 хектара горски фонд и 230 хектара селскостопански фонд. За определяне границите на дивечовъдни участъци на терена се правят обозначителни табели или се маркират стоящите дървета. В конкретния случай фирма Кондор ЕООД е поставила обозначителни табели, а проектантската фирма Пролес Инженеринг, която е изработвала благоустройствения проект на Държавното горско стопанство Айтос, е маркирала границите на дивечовъдния участък и границите на ловните дружинки на терен. Съгласно изискванията на Закона за горите, достъп до горските територии е свободен на собствен риск при спазване указанията на горската администрация и собственика на горската територия. Що се отнася до конкретния ви въпрос, на какво основание е поставена бариера на горския път в местността Гермето, която лишава гражданите от достъп до гората, забранена шипки, гъби и горски плодове, бих искал да ви уведомя, че бариерата е поставена след издаването на заповед на директора на Държавното горско стопанство Айтос от 25 август 2010 година, с която се ограничава достъпа до дивечовъдния участък с цел опазване на биотехническите съоръжения в района и в интерес на здравето и безопасността на гражданите. Заповедта на директора на Държавното горско стопанство е издадена на основание член 69а, алинея 1 от Закона за лова и опазване на дивеча и член 146, алинея 3 от Закона за горите. Същата е оповестена в интернет страницата на Изпълнителната агенция по горите и е изпратена до всички заинтересовани лица в района, включително и до община Руен. Копия от заповедта е поставено и на бариерата в местността Гермет. А относно твърдението ви, че с поставяне на бариерата гражданите са лишени от достъп до гората и с цел бранене на гъби, билки и горски плодове, ви информирам, че няма моторни превозни средства или хора, на които да е отказан достъп до района, като за целта е осигурено 24-часово дежурство на бариерата от служители на фирма Кондор, като се води и книга за моторните превозни средства, влезли в района на дивечовъдния участък. По отношение на последния ви въпрос, дали горските надзиратели и ловните стражари имат право без прокурорско решение да влизат в частни дворове на граждани, ви отговарям кратко, разбира се, че не. Тези лица могат да извършват проверки по Закона за горите и Закона за лова и опазването на дивеча в дворовете на граждани само след вземането на прокурорско разрешение.
Но господин Мустафа, към момента в Министерството на земеделието и храните няма информация да са извършвани проверки от горски и ловни стражари в частни дворове на граждани от община Руен без прокурорско разрешение. Ако вие разполагате с друга информация, моля да ми предоставите за извършване на съответната проверка. Благодаря ви за внимание. Благодаря. Заповядайте, господин Мустафа, за реплика. Уважаеми господин министър, във времена на криза, когато определени региони са силно засегнати от безработицата и много млади хора напускат родните си места в търсене на препитание, моят въпрос към вас е: какво вие като министър бихте направили, за да премахнете тази бариера, с цел да се осигури възможност безпрепятствено жителите на тези населени места да могат да влизат в гората с цел да на шипки, дренки, самардала, оскруша и други горски плодове. И може би едно предложение: ако евентуално няма възможност тази бариера да се премахне, бихте ли направили всичко възможно на това място да се постави една табела, защото това, което вие казахте, че има обявено на място, аз не знам точно, ако е в хартиен вид, как хората могат да го видят, но ако се постави една голяма табела с техните права и реда, по който те имат право да влизат в тези територии, горски територии, ще бъде най-добре. Благодаря за дуплика, господин министър, имате думата. Благодаря ви, госпожо председател. Дами и господа народни представители, уважаеми господин Мустафа, аз поемам ангажимента с оглед на това, което казахте, че за тези хора в тези региони това е все пак и една възможност за допълнителен доход или за препитание, да разговарям с директора на Държавното горско стопанство и да се потърси друг начин за пропускателен режим. Но много ви уверявам, всичко това е направено с цел безопасност. Защото в държавен дивечовъден участък, който е даден на концесия, знаете, че разбира се се извършва и лов. И не дай се Боже да се случи някой инцидент, тогава ще трябва да отговарям на въпрос какво направи държавата в лицето на Държавната агенция по горите, за да предотврати този инцидент. И тъй като даже от началото на ловния сезон вече имаме смъртни случаи, ние засилваме като цяло мерките за безопасност на лова. И поставянето на подобни пропускателни съоръжения на територията на ловни участъци е едно от тези мероприятия. Но разбира се, с оглед на това, което вие предложихте, аз ще разговарям с директора на горското стопанство и ще потърсим начин, организирано, да не се ограничава, ако има възможност, достъпа на тези хора до мястото. Разбира се, при съответните предохранителни мерки, които трябва да се вземат за лова. Благодаря. Благодаря ви, министър Найденов, за участието в днешния парламентарен контрол. Последен парламентарен контрол с питане към министъра.